Изслушах разни хипотези, но това не е така, защото същия ден, в който тази акция се е случила, предния ден беше констатирана заразата. Това е един нов за България вирус, подобно на троянския кон, който много бързо прескача всички защити и който ни превзе, така буквално ще кажа. Той не затрива база данни, не генерира нови, просто там, където се загнезва или в сървърите ни, получава се голямо смучене или голяма поток на генериране на поток, което затруднява ние да се видим, а както всички знаем, община Пловдив работи по системата Акстър за предаване по електронен път на информации на преписките, които се движат. Това, разбира се, беше за нас голям проблем. Ние се обърнахме към фирмата, която ни поддържа. Той в пресата излезе тяхния коментар. Те оказаха веднага техническа и методическа помощ, вкараха този нов за България вирус в лабораторията си и разработиха оздравителния пакет. Така че ние вчера стабилизирахме компютрите в голяма община и през няколко часа скачваме районите, за да се предпазим отново, ако те не са изчистени така добре, да нахлуе отново този вирус. Мисля, че хакерите в България са много добри и затова не го назовавам този вирус много добре, как се казва, но не го назовавам, за да не им дам хляб в ръцете. Първо и второ, всяка институция би могла да бъде пробита, колкото и тя да е защитена. Затова мога с гордост да кажа, че заедно с стартирането на получаване на сертификат по ISO 9001-2000 за качество на предоставените услуги, стартирахме процедура за сертифициране по security сертификата информационна сигурност. Тоест, след година и половина ще бъде внедрена такъв наръчник с пакет от мерки, че всеки служител, постъпвайки на работа, ще е длъжен ниво на достъп, пароли, гаранция за информационната сигурност. Това е един огромен труд, който нашите консултанти, които ще въведат сертификата, ще разработат с наши усилия, безспорно, защото само служителите на отдел информационно обслужване не са в състояние да се справят с този огромен труд. Първо и второ, не е съвсем в тяхните компетенции.